или ще го разделя сега? Пасокче или мент? Мента без алкохол обаче. Това е италианския вариант. Италиански вариант без алкохол. Но страхотно мирише, просто добре. Чакай. Италианските са без. Това е мента без. Българските са Без. Това е само сироп. Ето тук. Сиропо естратto di menta. Валя. Сиропо. И Виктор. Виктор. Абе ти понравиш И аз идвам Виктор. Той ще става диджей. Ще става диджей. Това сладко момиче. София. Здравей. Добре, ще гледам 7 да сме там, окей, добре. Добре, направи.